този епизод на предаването «Иновативно» ще видите първите енергоефективни социални жилища, изградени с УИКИ технология, и още как работи фабрика за производство на чурпогашници. В рубриката «Двигателите» ще се запознаете с Никола Рахнев, човекът зад гората БГ. Проведохме анкета сред 32 от най-големите български индустриални и технологични предприятия как повлия цялата пандемия и глобална хуманитарна ситуация на плановете им за автоматизация. Това, което беше интересно и до някъде очаквано, трябва да отбележим, че 41% от предприятията, които участваха в анкетата, са с забавени планове за автоматизация. 9% от друга страна са с отложени планове и 13% посочват, че ситуацията все още е несигурна и не могат да определят отговор. Важно е да отбележим, че получихме обратна връзка, че част от забавянето не е толкова заради представени или намалени приходи, част от забавянето се дължи и на това, че се бавят ключови доставчици в чужбина, ключови интегратори от чужбина, така че това е една част. Но, несъмнено, има и такива предприятия в определени индустрии, чието приходи много се снижиха и това, разбира се, дава отношение върху капиталовите им разходи, които включват и разходи за автоматизация. И разбира се, имаме едни 19% предприятия герой, както ние обичаме да наричаме, които все пак ускорени планове за автоматизация имат, и още едни около 19%, които пандемията не е повлияла на плановете им за автоматизация, те с дългосрочен поглед и независимо от ситуацията ги продължават. Например, едно от така водещите предприятия за битов текстил използва всъщност роботи за пълнене на цялата си поточна линия. Предприятията за дозиране и леене на метал използват такива роботи, както и бояджийски роботи. Цялата автомобилна индустрия в България на практика използва роботи за заварки, а една от водещите фабрики в Пловдив, която произвежда компоненти за електрическата промишленост, тя вече използва дори и мобилни роботи за пренос на компоненти в склада им, използва и колаборативни роботи за стандартизирано подреждане на продукцията. Това са само част от примерите, които наблюдаваме в България. Всъщност, за пръв път имаме серийно производство на български колаборативен робот. Имаме множество разработки на роботи за дезинфекция. Една тук в София Техпарк, където лабораторията по изкуствен интелект и CAD системи съвместно с две компании разработи такъв робот за дезинфекция, който е приложим в предприятия, в други офис сгради и така нататък. Имаме също проект на малко по-различен робот за дезинфекция и на Българската академия на науките, както и на една частна компания. Друга страна, беше интересно как в началото на пандемията в България в една болница в Плевен оперирах пациент дистанционно чрез робот, което е прецедент, а от тогава и за студентите по медицина да не забравяме, че се използват роботите за по-активно обучение, както и от тази година всъщност в София е първият център за роботизирана рехабилитация в България. Това, което може би ме изненада и го казвам, защото в сравнение с миналата година имаме значително увеличение, е, че основната дейност, която искат да автоматизират компаниите, остава производството, но следващите две бяха различни миналата година. Следващата дейност, която най-биха желали да се автоматизира след производството, е събиране и обработка на данни, след което вече е администрацията. Като тук това, което ми показва всъщност този резултат, е, че вече не се мисли на парче за автоматизацията, а се мисли за един цялостен процес и как съответно събирането и обработката на данни могат да помогнат на компаниите да вземат по-умни решения и това да се съчетае заедно с плановете за роботизация и автоматизация, за да даде реален резултат. Така че това определено беше една позитивна изненада. Може би не ме изненада основният така мотив, защо българските компании инвестират в роботизация. Всъщност, доста хора си мислят, че основният мотив една компания да купува роботи е оптимизация на разходите. Не, това не е основният мотив. Основният мотив е повишено качество и непосредствено след него, заедно с оптимизация на разходите, е всъщност и повишаване на производството, което е необходимост. И чак на четвърто място е липса на работна ръка. Аз мисля, че се тиражира едно мнение, че оптимизацията на разходите и липсата на работна ръка е основен мотив за инвестиция в роботи, но нашата анкета по-скоро показва, че не е така и това не ме изненадва, защото аз знам, че когато една компания инвестира в роботизация, тя не гледа толкова как да освобождава служители, а как да им даде някаква друга задача, която досега е била по някаква причина не толкова развита. Ключова стъпка за предприятията, които желаят да направят иновации, но нямат възможност в момента, е на първо място да започнат мониторинг на представянето им в момента. Кои са най-големите им разходи? Къде производственият им процес се бави най-много?
и съответно след като го имат това картографирано, както е термина, да помислят къде могат в настоящият момент да направят оптимизация. Интересен пример би бил една компания, която разбра, че имат големите и разходи всъщност е за ток и заради това започна да произвежда натъмно, което спестява в една част от денонощието им така немалка част от разходите и тези спестени пари могат малко по малко да се вложат в автоматизация. На второ място, да не се забравя, че дори на умните фабрики в България най-важният компонент не са умните роботи, не са умните машини, а умните хора. Така че инвестициите в човешки капацитет са ключови. Не трябва да забравяме все пак, че по време на пандемията има множество образователни ресурси, включително и в сферата на автоматизацията, дигитализацията и роботизацията, така че е ключово да им се обърне внимание и да не се мисли на парче, а да се мисли глобално. Така че обучението на хората е определено това, което бих посъветвал след мониторинг на представянето на данните и на целия производствен процес. Имаме едни топ 5% предприятия във всеки сектор, които са така наречените предприятия герой, и те всъщност водят плановете за автоматизация с мислене за напред в бъдещето. И мислим, че с популяризирането на тези примери, другите предприятия всъщност ще разберат, че те трябва да станат бързи последователи на тези, но много ни радва факта, че имаме иноватори в България и се надяваме други да последват примера им. Така че просто трябва да видим, може би, малко катализатори и на държавно ниво за инвестиции в автоматизация, в иновации и видим ли ги тях вече, виждаме бъдещето доста светло. Социалните жилища могат да бъдат едновременно енергоефективни и красиви, показва опитът на английска строителна компания. Асоциацията изградила повече от 5000 социални къщи, има за цел да модернизира домовете, така че да допринасят за екологичния баланс. В проекта се включва ландшафтният архитект Миранса Паудан, която е приела при сърце мисията да създава домове, щадящи природата, без да се налага живущите да правят компромис с качеството на имуществото или с комфорта си. Трябва да преосмислим как строим в условията на екологичен дисбаланс и климатични промени. Имаме нужда от устойчиви решения. Къщите са изградени по системата Wiki Houses. Специфичното при нея е, че проектите са качени в онлайн платформа, което позволява всяка конструкция и част за изграждането на постройката да се изреже с компютърно програмирана машина. Елементите са от дървена плоскост и се сглобяват като пъзел. Времето за строежа на жилищата намалява драстично. Опитът показва, че в конвенционалното строителство една къща се изгражда за 10 месеца, а с Wiki технологията същата къща може да бъде построена за 10 седмици, при това с екологични материали. Изграждането на рамката на сглобяемата къща е по-скъпо в сравнение с жилищата, построени по познатия ни досега начин. Причината е в материала, който е по-слабо разпространен. Но времето, което се спестява, както и отрязването на допълнителните разходи по довършителната работа, изравнява цената на Wiki къщата и тази построена по конвенционалния метод. Първите две Wiki къщи-близнаци вече са изградени в Северна Англия. Дизайнерът Миранда Паудън се е постарала домовете да са с идентична визия като другите сгради в района. Важно според нея е домовете да имат широки тераси и дворно място, тъй като това допринася за комфорта на живущите в условия на изолация. Миранда и колегите й се грижат за облагородяването на квартала, като в същото време спестяват средства на Асоциацията за социални домове. Те създават ливади на местата с изоставяне. Имоти. Доскоро асоциацията е отделяла средства за косенето им. Днес архитектите засаждат сезонни растения, които радват жителите на квартала целогодишно. По този начин, освен че спестяват средства, намаляват и вредните емисии, отделяни във въздуха за поддръжка на имотите. Алкохолът и автомобилите не вървят заедно. Тази максима беше опровергана от шотландски учен Мартин Тагни, който успя да създаде гориво, добито от отпадъци при производство на уиски. Професор Тагни работи по създаването на биогоривото от 2012 година. С въвеждането на извънредното положение заради COVID-19, проектът е замразен, докато в края на септември е рестартиран.
Този момент е от изключително значение за нас. Подписахме договор с дистрибуторска фирма и вече имаме налични 6 резервуара с вместимост 130 000 литра, внос от Холандия. Компанията ни вече е готова да пусне технологията на пазара и да построи първата биорафинерия в шотландската история. Биогоривото е създадено от ечемичените остатъци и излишната течност с дрожди при производството на уиски. Интересен факт е, че крайният продукт, който излиза от фабриката под формата на бутилка с уиски, е едва 10% от използваните ресурси при дестилацията на уиски. Нашата цел е да преработваме различни органични отпадъци и да произвеждаме висококачествени и чисти химикали. Те биха могли да се използват в различни индустрии, като хранително-вкусовата, химическата при производство на бои и лакове. Дори за производство на дезинфектанти, създадени от биологични продукти и щадящи околната среда. Очаква се новият завод да преработва около 50 000 тона отпадъци от уиски индустрията всяка година. Биорафинерията има капацитет да произвежда около 1 милион литра висококачествени, нисковъглеродни химикали и ще заработи активно в началото на 2021 година. Остава да видите как работи фабрика за производство на чоропогашници. В рубриката «Двигателите» ще се запознаете с Никола Рахнев, човекът зад гората БГ. Казвам се Петър Кононов и съм управител на фабрика за производство на чорапи и чорапогащи. Бих могъл да кажа най-старата, най-голямата, най-известната фабрика в България за производство на чорапи и чорапогащи. Нали, базовите артикули, които са познати на целия пазар, това са къси, три четвърти чорапи, чорапогащници от класически тип. Следват къси 3/4 чорапи и чорапогащници с еластомерна нишка или с ликра, както масово се наричат. Продължаваме с чорапи с силиконова дантела. За есенно-зимния сезон правим чудесни артикули от микрофибър и облечен еластан. Общо взето фигурални чорапогащници, фигурални чорапи. Цялата гама, която е позната. Самото производство на чорапогащи преминава през няколко етапа. Разбира се, всичко започва с суровината, от която се произвеждат чорапогащниците. Това е така наречената полиамидна прежда, полиамидни влакна, еластомерни нишки и други прежди, които се влагат в самото производство. Оттам нататък започват самите етапи на производство. Основната част е плетачния цех, в който се случва изплитането на крачолите, да ги наречем, за производството вече после на един чорапогащник. Изплитането на обикновените артикули е малко по-бързо от тези, които са с еластична нишка. Късите 3/4 обикновено един чифт излиза за минута и половина, докато един чоропогашник 3-4-5 минути според дебелината и дължината на изделието. Размера по-скоро. Впоследствие те преминават през шевния цех на фабриката, зашиват се пръстите на един такъв крачол или туба, или по различни начини се нарича в нашия бранш. След зашиване на пръстите отиват на следващата част от шиенето, зашиват се два крачола един за друг, за да се появи вече самия чорапогащник. Аз съм организатор производство в отдел опаковка. При нас се опаковат чорапогащниците и ние сме последната инстанция, от която те излизат вече на пазара. И от нашата работа много зависи каква ще е продажбата на чорапогащниците, защото знаете, че визията на опаковки, опаковане е
много важния елемент в продажбите. За манипулация най-труден е силикона, който знаете какво представлява. Чорап с дантелко отгоре, силиконовите чорапки, те са най-трудни за манипулация. По-трудно се гладат, те минават през гладачна машина, нали? По-трудно се гладат и по-трудоемки са при опаковане. Това ни е най-трудният артикул. Например, ако работиме къси чорапки или 3/4, значи горе-долу около 3-4 хиляди изкарвам. Ако е чоропогашници, ликри, нали, вече там бройката е по-маничка. Гората БГ отново правим чудеса. Намираме се близо до София. Не мога да кажа колко, но според мен стотици, може би поне 300-400 души. Засаждаме нова медоносна гора. Как се чувствате? Страхотно! Наистина настроението е много голямо. Спазваме разстояния, спазваме мерки. Коп-коп-коп. Ех, че хубав корен има. Как се чувствате? Добре. Супер! И супер добре се справяте. И тук е много хубаво място за засаждане. Обработили сме корените с тероует против просъхване. Веско, как се чувстваш? Харесва ли ти събитието? Прекрасно време, супер много хора, супер приятна атмосфера и... Всичко е супер. Хубаво да се... Олга? Изненадващо много хора. Да, ами след толкова карантина много и след толкова е, затваряне, и всеки да, иска да излезе на природа. Гората БГ прави много чудеса. Кампаниите са ни много и разнообразни. От събитията, които организираме, в които стотици хора идват на терен и засаждат дървета доброволчески, правим едни прекрасни празници из цялата страна пролет и есен, преминавайки към това, че работим проактивно с деца, защото децата са нашето бъдеще и ако търсим промяна на света, в който живеем, тя трябва да я търсим именно там и да възпитаваме децата си. Гората БГ прави много и различни кампании. Всяка от тях е смислена и всяка от тях е като мое дете. Всяка от тях за мен е достатъчно специална. Ще ви разкажа за някои от тях. Три поредни години ние подаряваме десетки хиляди, тази година над 100 хиляди медоносни дръвчета, с които подкрепяме пчелите в България, пчелната популация и пчеларите, разбира се, които най-често са възрастни хора в малки населени места, за които това е и добър поминък, но знаем всички, че пчелите са много важни. Те дават около 60-70% от храната, която ние консумираме под една или друга форма, опрашвайки я, а в момента са много притиснати от монокултурното индустриално земеделие, от пестицидите, които са свързани с него. Така че това е една сладка медоносна кампания, която е много специална. Тази есен ние отново раздаваме над 100 000 такива дръвчета в цялата страна. И това е много хубаво. Много се радват хората, много добре е приета и тя е много смислена. За първа година по-голямата част от тези дръвчета ще бъдат плодни. Тоест ние ще дарим около 70 000 плодни дръвчета, череши, ябълки, джанки, дюли и други, както и други медоносни дръвчета. Тая година достигаме 1 милион засадени дървета с доброволци в ей такива събития като това. И не само да е, много сме подарявали на деца, на пчелари, на общини, стотици хиляди. Буквално сме ги подарили и са ги засадили на много места в цяла България. И освен на пчелари, ще дарим и 100 000 комплекта за отглеждане на собствено дърво на деца в цялата страна. Също така ще раздадем и 50 000 на общини. Не знам какво да ви кажа, аз съм щастлив. Щастлив съм, че можем да вдъхновим толкова хора и толкова хора заедно да правим добри и смислени неща. Принцесо малка сладка, ти засади ли едно дърво? Добавил 10. 10? Значи си супер. Ма тати сигурно ти помага малко. Ти сигурно си купала повечето дупки, ама тати малко и той ти е помага. Много малко. Да. Обичам много кампаниите ни, които са свързани с деца.
През годините първоначално направихме 4 кампании, в които дарихме десетки хиляди дръвчета, които деца заедно с техните учители и изобщо персонал в учебните заведения заедно засадиха в техните дворове или на места, които общините или горските стопанства им предоставиха за тая цел. Винаги съм вярвал, че ако търсим някаква промяна, ние търсим промяна и искаме да вдъхновим хората и да оставим един по-зелен, по-чист, по-красив, по-добър свят за всички, тая промяна най-добре е да я търсим в децата. Защото децата са нашето бъдеще и ако днес ние променим посоката на мислене на децата дори с 1 градус, след 10 или 20 години те ще пристигнат на коренно различно място. Затова кампаниите за деца са много специални. След като наситихме учебните дворове с много дръвчета, храсти и зеленина, решихме, че е време да въвлечем и още по-малките деца и малко и на друго ниво. И щастлив съм, че тази есен за трети пореден път, този път с най-голямото количество до сега, именно 100 000 комплекта, ние ще дарим 100 000 комплекта на деца от цяла България, с които да отгледат собствено дърво. Тези комплекти представляват малка саксийка, подходящи семенца, които са или жълъчета, или кестенчета, или семена от явор, или от иголисни дървета, или каквото и да било друго. Подходяща торопочвена смес, етикетчета, с които да залепят, защото саксиите, които използваме, са от 100% рециклирана пластмаса. Те са черни на цвят. Едни красиви цветни етикети поставяме, за да могат и да напишат какво са засадили, кога са засадили, от кого е засадено. И до момента това е една кампания, която също е просто разцъфна като нещо прекрасно. В цялата страна, миналата есен, 94 000 комплекта тогава раздадохме. Много малки, по-големи деца, до така най-общо големите групи на детската градина и в първи, втори, трети до четвърти клас засаждаха, после се радваха как дръвчетата им порастват, после ги засаждат някъде другаде и това е прекрасно. Това е видеото от днешното ни събитие. 2000 дръвчета 100% ще ги засадим. Аз съм почти на 90% убеден. И в крайна сметка продължаваме. Тая година ще изпратим около 100 000 медоносни на пчелари в цялата страна. Супер. Как се чувствате? Идеално. Как се справяте? Имате кой да ви копае дупките? Да. Браво на вас. Тук, където засаждаме, гората е изгоряла. За съжаление, не знаем дали умишлено или случайно, така и не се разбра. Но ние сме тук заедно с горското стопанство от Сливница, за да помогнем и да възстановим гората. Ето ги обгорелите плънове. Факт е, че не можем да сравним едно ново засадено дърво, което е много малко, с едно отсечено голямо дърво. Затова аз винаги съм казвал, че по отношение на сечта трябва да се спазват няколко така базови правила. Първо тя да бъде сведена до минимум и да се прави наистина професионално и когато е необходима. При всички случаи всички ние трябва да бъдем отговорни като граждани и да се борим срещу незаконната сеч, такава каквато е има, за съжаление, в големи количества. На фона на света, от една страна и дори на Европа, България е относително добре залесена страна, т.е. с висока степен на лесистост и висока степен на гори. Трябва да бъдем благодарни за това нещо на предците ни, на хората, които са го направили, започвайки от началото на миналия век, така по-интензивно до 60-те, 70-те години, множество залесявания с участието на населението и професионалисти, включително и военни, и войници, и много други неща. Затова ние днес имаме сянка, под която да стоим, защото се е засаждало преди. И наш дълг е да оставим такова наследство и на идните поколения. Страшно много хора, прекрасно настроение. 100% сигурен съм, че всичките 2000 дръвчета, които сме предвидили, ще ги засадим. Отделно носим и жълъди, освен за децата и други, които ще ги засеем, за да може да е по-смесена и по-красива гора. Ето ги нашите дръвчета. Прекрасен ден, щастлив съм, отново казвам, благодарен. Благодаря на всички, Гората БГ, продължаваме да правим чудеса с ваша подкрепа. Бъдете здрави, бъдете добри и нека има повече такива красиви моменти, които да споделяме заедно.
Актьорът Зак Ефрон се снима в документален филм. Той изследва отдавна установени проблеми, свързани с храната, водата и енергията на Земята. Документалната лента засяга наболели проблеми с опазването на климата и околната среда и дава отговори на въпроси като как да се справяме с ежедневни проблеми и да живеем без вреда за околната среда. Учени, иноватори и доброволци са сред хората, с които Зак Ефрон се е срещал в търсене на по-устойчиви модели за съществуване. Холивудската звезда е придружена от уелнес експерта Дарин Олиан, а дестинациите, които посещават, са разпръснати на всички континенти – Франция, Пуерто-Рико, Исландия, Коста-Рика, Перу, Сардиния и Англия са част от тях. С участието си в документалния филм Зак Ефрон призовава зрителите да слязат на земята и да се огледат в какъв свят живеят.